Когато, когато си хванеш приятелка, когато и да е, не те вършвам, братле, не те блеймвам, когато и да си хванеш приятелка, да му да цъка с теб, разбираш? Защото тя ако вземе Лулу, -лу, трябва да го управлява тя този герой. Тя ще умира постоянно. Разбираш? Те са помислили за теб. Разбираш? Затова са го направили юмите. Пак са помислили за нас.